Извинете, но какво са това? Как така, какво са? Работите в банка, нали? Това са чекове, които искаме да осребрим. И ги искаме в дребни банкноти, моля. Сетих се. Онези от счетоводството пак се шегуват. Не, мисля, че не се разбираме, госпожице. Това е банка. В банките има пари, така че вземете тези чекове. Ни дайте малко пари. Малко са обемисти за носене. Сигурна съм, че е така. Размерът не е проблем, но това не са истински пари. Не. Как така не са истински пари? Това беше унизително и всички ни се смееха. След това ни изхвърлиха, без да се замислят. Кой уважава себе си бандит не може да пробута един фалшив чек? Единствената причина отряд Алфа да фалира е, че вие провалите всичките ми планове. Може би проблемът е в плановете. И изобретенията. Спрете! Ще имате време да се обвинявате след обяда. Сега е време за хранене. Така че заемайте местата си. Да, Хелга. Добре. Какво ще вечеряме? Ей, това камък ли беше? Нямаме пари за пазаруване, така че има само крем с опал чакъл. Добър апетит! Но, Хелга, как мога да превзема света на гладен стомах? Стой далече от купичката ми. Предполагам, че не само ние сме гладни. Какво гледаш? Хелга, донеси още супа. Ще се превърнем в храна за динозаврите. Хайде! Искаш да си властелин на динозаврите? Давай, ти си на ход. Властелин на динозаврите ще станеш. Давай, ти си на ход. Дръж здраво картите в ръка. Динозаврите командваш ти така. Пазете се, идва диноотборът. Заедно със своите динозаври готов е за нова борба. Внимавайте, сред вас са те сега. Във времето напред-назад пътуват те от град на град. Невиждани фосили оживяват. Един само ще ги управлява. Искаш да си властелин на динозаврите? Давай, ти си на ход. Властелин на динозаврите ще бъдеш. Давай, ти си на ход. Властелинът на динозаврите. Двойно или нищо! О, човече, чаках тази игра. Вече имаш един тон игри, които не пипаш, Макс. Да, ако толкова искаш, купи си я с парите, които ти дават. Щом толкова обичаш да харчиш. Кой обича да харчи? Ти? Харчиш всяка стотинка, до която се добереш. Защо си купи 2 сладоледа? Защото купих един и за Чомп. Макар че после се оказа, че той все пак не го иска. Да, така казваш, но мисля, че просто искаше да опиташ и двата вкуса. Не е вярно. Ще ви покажа, че не го иска. Чомп, благодаря ти, че ме изложи така, а сега искаш да си смразиш мозъка. Бягайте, бързо! Бързо, да се махаме! Ей, внимавай! Гледай къде вървиш, човече. Не виждаш ли, че работя? Ей, аз знам кой си. Аха! Хайде, имаме работа. Чакай, това не е ли старата дама? Слушай, аз не съм стара, това е само маска. Спрете веднага. Арестувани сте, мошенници.
Чомп, да ги спрем! Дино атака! Давай, Трицератопс! Истински динозавър. Трицератопс. Шефе, трябва да се махаме от тук. Забравете за парите. Да вървим! Добра работа, Чомп! Защо отряд Алфа ограбват банка? И защо толкова се страхуваха от Чомп? Странно. Свидетелите разпознаха автора на днешния банков обир като доктор Зи, лидер на престъпната група, известна като отряд Алфа. Това е смешно. Никога не съм обирал банка. Ако беше така, нямаше да си слагам червила. На охранителната камера са записани и тримата му помощници. Те изглеждат досущ като нас. Но моята коса е по-хубава. Аз съм по-слаб. Всички откраднати пари са възстановени от полицията скоро след обира, но за съжаление престъпниците са успели да избягат. Свидетели твърдят, че те не са се изплашили от охраната, а от появата на динозавър, но това не е потвърдено. Защо ще се плаша от динозавър? Сега знам, че не сме били ние. Аз бих искала да знам как може някой да прилича толкова много на нас. Винаги съм знала, че имам отдавна изгубен брат-близнак. Мислех, че си единствено дете, Зандър. Може да сме били разделени при раждане и той да е осиновен и отгледан от циркови артисти, не знам. Казват, че всички си имаме по един двойник някъде по света. Може би просто сме открили нашите. Имам план. Искаш да кажеш, че това не са отряд Алфа? Виж, има малки разлики в черепите. Да! Същото е и с другите трима. Приличат си, но са различни. Права си. Но са прекалено сходни, за да е случайност. Може ли да са близнаци? Да не би четиримата да имат близнаци? Според скенера е доста вероятно. Винаги съм искал да видя истински трицератопс и най-после успях. И благодарение на него изгубихме всичките си пари. Сега нямаме достатъчно пари даже вечеря да си купим. Какво това? Винаги можем да берем банка. Колко често се случва да видиш жив динозавър, а? Мечтая за това от малък. Как да не съм обзет от детенски чувства? Какво е това? Какво? Войници? Щях да се обадя предварително, нямам номера ти, братко. Какво? Какво каза? Кой си ти? Няма начин. Те изглеждат като нас. Невъзможно. Вярно е. Близнаците разделени при раждането, братко. Значи вие сте отгледани от клоуни. Те са наши близнаци. Тя очевидно е по-голямата. Не знам какво да кажа за прическата ти. Той е по-дебел. Отдавна изгубени. Близнаци. Как си? Кажи, братко, на какво дължим, че стана изгубения ми близнак така внезапно да се появи? Ами, трябват ми пари. Дошли сте да искате пари? Съжалявам, разорени сме. Какво? Как ми са тези същества? Ей, какво правите? Не ми чупете динозаврите! Махнете тези неща от нас, Махайте ги! Виждам, че ти харесваш динозаври, нали? Да, даже бих казал, че това е някакъв миниатюрен тиранозавър.
И си бил прав, братко. Обаче това не са обикновени миниатюри. Урсула, Да, сър. Веднага. Алфа атака! фантастично. Истински тиранозавър. Динозаври? Какво ще кажете? Невероятно. А сега къде отидоха? Ето тук. Върнахме ги в безопасност в картите. Както и да е. Ако не ни дадете всичките си пари, Алфа атака! ще бъда принуден да ги пусна. Глупак, вече ти казах, че съм разорен. И то благодарение на един от тези динозаври, които ни провалиха работата. Освен това, ако ти си изгубен ми брат, който идва да ме види, ти трябва да ми носиш пари. Ах ти! Добре, успокойте се. Това не върви добре. Колата ти сигурна ли е? Доволен съм от нейната работа. В такъв случай, хайде да се поразходим. Моят диноактиватор засече нещо, но само за секунда. Да, и на нашите се появи. Беше прекалено бързо, за да го засека, но се обзалагам, че е работа на отряд Алфа. Иска ми се да знае какво са намислили пак. Какво е това място? Огромен град насред пустинята. Има ли много пари там? Да, в Лас Вегас хората идват да хвърлят парите си. Така ли? Ако това е истина, тогава отивам и им събирам буклука. Аз ще пропусна, не обичам да се ровя в мръсотията. Те не ги хвърлят в буквалния смисъл, глупачке. Току-що глупачка ли ме нарече? Да, някакъв проблем с това, малка сестричка. Ти си проблемът, голяма сестричка. Урсула, мързула! Не трябва ли да се държим добре, поне докато вземем парите? Така е, Урсула, поне за сега онези трябва да са на наша страна. Така че ти ще трябва да контролираш гнева си или ще съсипеш всичко. Вземи, трябва да облечеш това. Няма да нося рокля. За всеки случай вземи и това. Но гледай да не го използваш, освен в крайен случай. Само ако е необходимо. Какво? В замяна ще ми дадеш назаем динокартите и този алфа скенер. Ще ти се! Това е унизително. Розовото не е моят цвят. Трябва да се дегизираме. Издирват ни в 25 щата. Нека да са 26, тук ни търси модната полиция. Не съм изненадан. Чул съм се дебел. Поне не изглеждаш като отхвърлен член на гимназиален оркестър. Или като мечопух на стероиди. Сейфът е по тази кабинка. Пазете тишина и ме оставете аз да говоря. Дайте ми всичките си пари или ще бъдете изядени. Какво? Предупредих ви. Кажете му да престане да ми хапе главата. Тери, махни се. Извинете, може ли да попитам какво правите? Даже ще ти покажа. Дай ми всички пари. Веднага! Това не е добре. Хвърлете оръжията и вдигнете ръце. Казах ти да не стреляш, смахната матьор. Откъде да знам, че ти не действаш, а само говориш? Върни ми нещата. Алфа атака. Ела насам, Тери.
момче, искам да се развихриш тук. Динозавър! Къде е Рис? Идва от Лас Вегас, Невада. Световната столица на забавлението. Добре, Рейс, готови сме за тръгване. Какво мислите, че е станало? Не знам, да отидем да проверим. Ей, деца, вие тримата трябва да се махнете. Тук е извършено престъпление. Какво е станало, полицай? Имало е кражба в казиното. Един от свидетелите твърди, че е видял динозавър. Това е отряд Алфа. Няма съмнение. Но сега активаторът не показва нищо. Да, прав си. Открихме го! Виж само каква плячка! Това е невероятно, доктор Зи, не си чак толкова лош крадец все пак. Като те гледах как контролираше тиранозавър, осъзнах, че любовта към динозаврите е в гените ни, изгубени, братко. Аз не съм изгубеният ти брат-близнак. Това бяха пълни глупости. Какво? След като видях снимките ви във вестниците, измислих цялата история, за да ви накарам да ни помогнете. Но сега, като гледам какви неудачници сте, мисля, че трябва да направим всичко сами. Така ли? Тогава защо и двамата обичаме динозаврите? Съвпадение. И двамата имаме отбор неудачници. И какво от това? Не сме неудачници. Просто процентът на успехите ни е нисък. Вие сте неудачници, защото ни вярвате. Не! Подозирах го. От самото начало се чудех как така по-малката ми сестра може да е толкова стара. Как го наричаш стара? Ти си толкова вехта, че бръчките ти имат бръчки. Така ли? А ти си толкова стара, че като се погледнеш в огледалото, отражението ти се крие. Това няма да ти се размине. Спрете! Губите ни времето. Ей, това е стара история. Кого наричаш стара? Не може да съм аз. Достатъчно. Трябва да натоварим цялата плячка и да изчезваме от тук. Веднага. Да, господине! Никъде няма да ходи с това. Ти така си мислиш. Имам тиранозавър, който е на друго мнение. Алфа така! Ей, пак се появи. Някой идва. Спрете веднага и се идентифицирайте. Вижте, странният доктор. Какво е това нещо? Ей, още един странен доктор. Алфа атака! Давай, Теди, вулканичен взрив! Хайде, Чомп, трябва да ги спрем. Те ще унищожат всичко. Дино атака! Откъде идват всичките тези динозаври? И как ще се измъкнем от тук? Шефе, ти харесваш динозаврите. Направи нещо. Например, какво? Да отида да им предложа лакомства ли?
Този трицератопс не е ли на малкото зверче? Да, така е. Хванахме те досадно, старче! И теб, стара госпожо? Добре, не съм чула това. Май ще ударим джакпота. Имаме куп пари. А сега ще ви вземем и динозаврите. Покажи им, Тери. Нинджа атака! Метално крило! Електрически заряд. Мисля, че това ще затрудни прибирането ни. Дай ми всичките пари. Задигнахме ги честно и почтенно. Кой ми дръпна косата? Върнете парите. Те са си наши. Ние ги откраднахме. Ние бяхме първи. Парите ни отлитат. Какво става? Изгубихте ли нещо? Това ви е за урок. Спрете на място. Всички сте арестувани. Не може да отида в затвора. Изглеждам ужасно в оранжево. Не ти! Чакайте ме. Стойте. Не може ли да печелим понякога? Признавам си, беше забавно отряд Алфа да има двойници. И изглеждаха точно като нас. Това означава двойник, Ед. Мисля, че изобщо не са като нас. Ами, и те бяха глупави. А сега и последните новини. Току-що научихме, че властите в Лас Вегас са задържали 4 за въоръжения обир в казиното и че всички откраднати пари са върнати в сейфовете. Смяташ ли, че кражбите са свързани с отряда Алфа, Рекс и че всички бяха близнаци? Като гледам как се биеха, не мисля, че са семейство, но знам ли? Но наистина си приличаха. Чомп. Не знам дали този е роднина на дядо, но определено отива в затвора. Според тази статия, тази групичка е създала доста проблеми. В такъв случай може и да са роднини. Така е. Между другото, дядо и другите не трябваше ли вече да са се върнали? Вървим от часове. Полицаите не бива да ни открият. Ами ако двойниците не са ни издали? Не може, нали има бандитски кодекс на честа? Да, случилото се във Вегас и остава там. Искаме се и вие да бяхте останали там. Този път не се появиха динозаври, но до сега